Здравейте, днес ще говорим за един от най-големите исторически въпроси на Балканите. Изчезнал ли е езикът на траките или просто се е променил толкова, че вече не го разпознаваме? Това не е лек въпрос. Траките са били тук хиляди години преди славяните, преди римляните, преди всичко, което днес наричаме България. Как изчезва един език? В историята езиците изчезват по три начина. Асимилация – хората остават, но приемат друг език. Разселване – общността се разпада. Унищожение – рядко, почти никога не е пълно. Тракийският изчезва по първия начин. Асимилация. Какво се случва конкретно с тракийския език? След 46 година, след Христа, Тракия става част от Римската империя. Тракийският език започва да отстъпва пред латинския и гръцкия. После идва християнизацията, удар по старите култове и терминология. След 7 век славяните и прабългарите се смесват с местното население. И така, за около 700-800 години, тракийският език постепенно изчезва, като говорим. Изчезнал ли е напълно? Краткият отговор е като език – да, като следи – не. Остават лични имена, ситалк, код избес, културни пластове, обреди, вярвания, генетична приемственост. Доказана от съвременни изследвания, т.е. траките не са изчезнали, а са станали част от нас. Митове срещу факти. Мит пърма – траките са изчезнали физически. Факт – не. Те са асимилирани. Мит 2 – тракийският език е бил славянски. Факт – не. Той е индоевропейски, но отделен клон. Мит 3 – можем да възстановим тракийския език. Факт – не напълно. Имаме твърде малко текстове. Така че, изчезнал ли е езикът на траките? Да, като жив език? Не като наследство. Той е в имената на местата, в културата, в гените, в самата земя. И когато говорим за траките, ние всъщност говорим за една част от себе си.